С любезното съдействие на autosteam.net. И така, здравейте хора, аз съм Родото и днеска, чакайте да върнем, ще играем League of Legends. Играем League of Legends с изцяло български отбор. Опа, чакайте, се пуснем компюра на максимална производителност. Тей, по-точно балансирана. Тей, сега играем с Diamond и Silver и просто шансът ни да загубим тука, да ни тролнат е огромен. Но като гледам, шансът ни да направим нещо огромно е огромен. И както знаете, взехме пръст бът, което е супер мега странно. Имаме перфектен отбор, просто не знам какво да кажа. Имам пред имаме фръст бът. Имаме... Значи в момента играем с Diamond и Platinum. Е така. Защото в момента нямаме триска тук. Няма да стигнем Diamond и Platinum, така. Както знаете. Няма, просто няма как да стане това. Но просто поне може да намазваме покрай опитните хора. Накратко. Оооо, имам че си тук подушвам една победа. Една такава мазна победа. В момента нямаме триска тук. Нямаме триска в Нордика и... Все нямаме време да дигнем трискът. Защото тетката ни усрая играта. Банят сме 2400-та година. Те се предам акаунта като наследство. Замина и секо инсоната. Което много гадно става. Просто мене сърцето на заволя. Замина секо инсона. Муай Тай Лисин, просто такива готини скинчета, дето ти пълна душичката. Както винаги, затова един голям извод. Не си споделяйте акаунтите с хора. Просто независимо какъв е човека, независимо дали е ваш доверен човек, просто не го правете. Просто си го избите от главичката. Независимо за какво стана въпрос. Просто не го правете. Просто don't care-ваме, че те са... В момента играем също Diamond и Platinum. Просто don't care-ваме това. Аз максималният ранг, който съм бил, беше в Норт Америка. Год 4 на 50... Не, 75 LP, което да беше my best. И сега да си продах акаунта. За достатъчни пари. Да кажем. Той имаше доста скилове, като Dunkmaster Darius. Но това не е някакъв тегъв гаден мразен проблем. След това се изместихме в Уест и от Уеста. Хопала, ето ни в Нордика след около 2 години. Тя взем ли сина? Ама те са оправда, е? Гледайте сега, ли сина сапортва? Ли сина сапортва? Не мога да повярвам, че ли сина от противниковият отбор сапортва нашия отбор. Се справяме прекалено добре. Той, че нямаме маната ракаунен, принципно. Тя е ли с фидна мега много добре. Просто някакво да кажа.
Просто много рядко се спадаме с такъв добър отбор. Спокойно е. Уу, Гоби, Гоби. О, фрикил. Нямаше нужда. Беквай, бе, беквай, бе. Добре. Добре, че ли си надзеде да фиде, малко се раздава като светарк. Увелик ден. Добре, значи въпросът е, че ни трябва мазен фит, а за мазния ни фит, знаете какво ни трябва. Знаете, че нещо любим сапорът е Сона, след това Сура къде, но това е друг въпрос. А ако играем друг чемпион, или ще е Диана, или просто някой еди кери. Но в повече случай вече не обичам да играе еди кери, просто не ми харесва. Иначе мит може, ама не ми пълни душичката както трябва. Йей! Ма тя ги вземе, бе, чек! Ма тя ги вземе! Имам и бушче за 4 пъти XP. Защото тази седмица има бушче на XP-то. Просто... Сона му е да вкара уникално голям демидж. Просто си развиваме кюто. Както забелязвате и не се мъчим да фармим, защото не фармим. О, ли се неща ден е кюлче на Церчо. Е, кой да се прави хора, както забелязвате, не е някакъв огромен проблем. В момента ги зирам. Само единствено заради ли си? Е, и че взехме Кейтлин в началото. Но това не е някакъв проблем. Всичко окей, защото това Ли Син няма как да ганкне, защото Ли Син най-ново не даде кил. Като ганкне. В момента имаме 0 фарм, защото не ли трябва повече. В момента хилваме са оречката, фармим си, фармим си, фармим си, голд, фармим си. О, Елинс! И тя фигната на гъза, човек. Глебко. А, не, не, не чак толкова. Но ще имаме S ранка. Просто взимаме туречето без никакъв проблем. А, така рекал. Просто не знам какво да кажа, тази игра доста изиочаквах да е нещо по-така. И то заради Ли Син главно. Защото Ли Син и Мусара играта. Не че каза нещо против Ли Син, но и Мусара играта. Накратко. О, Атроксче, правим сплитче ли? Ма правим сплитче! Тяме където е нашото ADC, бе. Въпросът е, че сме направили сплитче без да знам. Едно те си говорят по... Едно те си говорят по скайп или TeamSpeak, не знам. Дискорд може.
Просто Даймон да ти кажа, да го кажа гъджива, все така. То принцип много, много не си изиска от моя герой. Съм пред само QWER. Easy as shit. Принципно, фида на Калистата хич не е лош. Но аз бих препочел малко по-особено интересен или по-заинтригуващ нещо от този сорт. Лично аз бих избрал такъв. Да кажем като трипл шотчикът начален. Чакайте да получим ути. Тя или си иска да го вземе просто. Тъм да очито иска фит, ама няма пусна. Аз в момента нищо не направих, имам пред само... Просто... Вижте, просто е така седях и само си цъках два бутона и нищо не правя. Изи. 0-0-6. Стан 0-0-7 и викам изи уин. Ставам агент 0-0-7 сона вас. Не искаме много от живота. Просто сме агент 0-0-7 сона вас. Така се удирам по 15 год туречи. 15 год бесиката като речи. Те могат цял ден бе. Просто някой да направят в момента тръндала сам да се справя на бот срещу двама при това. Аз се мъча да им поддържам темпото без да ги виждам. Еми лейт. Много лейт. Нямам пред ако бяхме малко по... няколко метра по-надолу. Ще стане добре, ама не сме. Реално в момента тук това е супер мега готино носене от страната на моят отбор. Няма барнат тия никога. Обаче ми отепаха Калистата, което хищни ми хареса. Нямаме флаш. Ето вече сме 0-0-7 бац. 20-7 с 0-0-7. Уден сечето може би. Най-удачният избор в момента. Няма за къде да фармим. Просто не се налага да правим нищо в момента в тази игра. В остатъка от играта. Освен да ходим с нашото ADC, я му хелфваме по някакъв метод, макар че според мен е достатъчно фиднато и само да се оправя. Ех, чак достатъчно не е, но като дойде Атрокс, мама... Оу. Оу. Bad connection. Всичко окей, бе. А не е окей. Не е окей. Това е един мъдърчек казал, играе на жица, баци. Плеем жица, да пробваме го изда жица. There is no problem with the жица, my friend. Жица мак, мадафака, жица мадафака. Просто някой съседкът са вържи или нещо да срот към рутър. Просто... Не знам какво да кажа. Жицата върши перфектна работа.
за тази цел. Ок, Серчо, Скерчо, Серчо! Here comes the pain, here comes the pain! Еми няма никакъв пейн. Сори, бац. Такъв е живот. Само ще спидне малко, така да има. Додата хилна, ако искаш малко е така. Мале какъв мазан лут наби. Мале какъв демидж. То се е малко така... Абе не ядам да кажа. На така... То Soul Quadra направи. Този направи Soul Quadra. Е така, седи си си прави квадричка, да има така, сипи му, сипа му една квадра. Я, какво си купи колесата? Аха. Ясно. Обаче тези мои не обърнат заради Атрокса. Не трябва го подсиняваме, доста се наежда. Не трябва да ни подценят и нас. Тя май прилага тевейската тактика. Ма няма да не се получи. Каминко са! Всичко окей. Опа, те отзад. Добре. Сиди седи керито. Don't care about them. Only think about the Eddie Carry. The Eddie Carry is your life. The Eddie Carry is your friend. Браво, моето момче. Сега ще път да ново тепаш. Ууу, Лисин зе кил, бе. Браво, ме очудихте. Изнизвай се. Стоян се рекал, много готин. Жица не да бездват. Едно е 100. Букалчето колко беше? Или пък... Не, не, не. Няма смисъл това. Еми, не бях с калисата. Едно 13 сме на окът. Не сме с калисата. Това е очевидно проблем. Защото... Не е добре за калисата да е сама. Защото няма как да спре с Атрокс. Все пак Атрокс е направен точно за такива неща. Имам пред като го пуснаха там, кога беше втори сезон някъде или трети беше. Началото някъде. Като го пуснаха просто... Замисълът му е бил точно такъв. Тогава целта му беше просто да... Факва каквото жешава, буквален смисъл. Сега не съм много ясно какво става с него, но... Не е хубаво. Накратко. Спокойно е. Няма се претрепаме. Сансона е.
Ай... Така малко ни шменти хайп. Като Тръндъл го няма в тимфайтовете, принципно. Като за геймплей без... По-точно за като за тимфайт, без Тръндъл... Справя много добре. А Тръндъл много добре прави в момента, защото... Както забелязвате, докато те се мъчат да не вземат... Докато се мъчат да направят тимфайта, Тръндъл ги взе бега добро чеп. Е така. Само им каза Coming closer I show you something cool. 39 на 17 играта беше читава. Просто няма какво да кажа. Някой ще каже, ама играта не е свършила. Ще каже, мъчек. Погледни пак. И виж сега за какво стана въпрос. Rest in peace, хора. Това беше играта, не да се е харесала. Ако е така, цъкнете лайк. Ако искате, гледате много клипове, хардуерни клипове и така нататък. Лайквайте и събскрайбайте, хора. Чао, чао и до насрещи. Чао, хора. Любезното се действие на autosteam.net.